Аз на джим. Не мога да произнеса. Но какво снимаш? Нали ти казах? Зятката. Аз съм забрал как се играе тази игра. Почвам пак от първи левел, след като миналия път забравих сейфа. Няма да бъде, ще го видим пак. Баба. И двамата сме болни малко. Да, за това да знам 4-5 дена. Та и аз бях болен. Ох. Ама човек пак ми писаха. Не се сдържам. Ама няма. Какво? Нищо. Хора, абонирайте се. Да. Чакай. Един абонат. Играеш ли? Да, след моето малко прекъсване се извинявам. Аз си минавам от слот имахте. Вчера направих нещо кила. Колко? Всяка игра по 2 кила съм правил, човек. Искам да остана да видя какво ще стане, ако ми мини. Ще уби. Не, взема животче. Аз съм 3. Човек си пребавно се минава този път. Или просто много бавно ми се струва. Или защото първи епизод за Да. 5 Как се? минути и нещо. Стигнах до 6-7 лева. Бах ти това печахак. Къде се е качил? На кой уев си? На втори левел, ама трети или четвърти лев ли не бях. Окей. В тази игра не е много за мен, ще направя. Учим на трети левел. Вчера се вземам човек снайпера, правя си го там, слагам си оптика и направо ги разкъртих. Само ми избягвам, бе. Няма повече. Аз събирам тук глупости. Трябва да им пише едно хи. Трети уейв съм. В момента играта ми върши 70 FPS, представи си. Първи път такова нещо. Ох. Това е много гаден там, бе. Мъртвата ма цепи. Представи си. Какъв жалък. Ще ма цепиш. Разкъртих му газа. Почти един вален ми свърши. Няма да съм много дълго клипчета, по 6-7 минути. Не мога да го целна, човек. Shift. Пускай трудото. Тройка. What the fuck, убил го. What? Yes. Първи кил. Айде, то отиде. Втори. Трети уейв съм. What the fuck? Аз ли нещо свърши. Колко поинти? Те са били 10 пъти. Колко поинти взех? За какво така без да снимам FPS ми стига до 300? А като снимам ми спада на 30. Защото ти е направено да снима на 30. Аз сега направих на 30, защото не повече не ми ставаш. Ти мога да направиш на 120. По принцип аз само на Майнкрафт не ми ставаш. Тук си го направих. Аз на Майнкрафт снимам с 40 вече. Не знам, що не остава, но подобрих си рекорда. Тъс как го свалих само. Последен левел 5.
О, есть хедшот. Убил его. Как? О, ты разнах играть. Все такое рестарт. Буду серверч. Тройка. А, тут куда цепи. Асли? Хто зброняє? Красиве. Гиреме? Не, только не со зброня, тут со сарани с тема. У меня зброня, ты не знал, как не мина. 50 пути устроено мне пара. Ебать. MVP. Эй. Олег, как я могу взять то? Пяти вейв. Мать, вам последний вейв на 5 вейв. Някой ми звъни. Оле, някакъв бос, човек. Къде бе? Някакъв Оле. гигантски. Още един. Вижте, гиганти, бе. После ако гледаш клипа, ще го видиш. Но аз ще гледам клипа. Ай. Това ще бъде всичко от този епизод. Чао, чао, до следващия път.